Здравейте, скъпи приятели, с поредните въпроси от нашата електронна поща. Започвам с една тема, която е свързана с бъдещето на Мерцедес и за която въпроси са изпратили Десислав Славов и Христо Пацев. Като общо взето, темата е една и съща и касае бъдещето на Мерцедес във Формула 1, защото все по-силни стават слуховете, че Мерцедес ще се отегли и въпросът на Десислав Славов е какво ще се случи с базата в Бракли, по какъв начин може да се трансформира екипа, изобщо възможно ли е оттегляне на Мерцедес при положение, че подписаха договори с Макларан и с Уилямс за период от време доста след 2020 година, когато изтича настоящия формат на правилата в Формула 1. Говорили се за някакви други инвеститори. Изобщо, какво можем да очакваме в тази посока? Наистина, след подписването на първия контракт с Уилямс, имаше едно успокоение, че Мерцедес едва ли ще напуснат Формула 1. Но предвид последното развитие на ситуацията като цяло в автомобилната индустрия и ориентирането и все повече към електрическите автомобили, политиката, която Мерцедес имат в тази посока, слуховете за това, че те ще концентрират много повече внимание върху Формула Е, където тази година официално ще дебютират със своя екип в шампионата 2019-2020 година, стават все по-големи. Още повече, че новият голям шеф в компанията Ола Каленюс е известен с своята обвързаност, дори чисто биографично, с развитието на електроавтомобилите, с това, че той отговаряше изобщо за цялата програма за влизане във Формула Е и така нататък и така нататък. Така че в тази посока има много подозрения, че Мерцедес биха могли да ограничат доста бюджета си за Формула 1 и да насочат повече усилия към Формула Е и изобщо към развитието на електроавтомобилите. За сега обаче истината е тази, че в борда на директорите, след като дълги години се водеше спор дали изобщо компанията да участва, успехите, които Мерцедес има в последните 6 сезона, в крайна сметка те неизменно са шампиони, водят до това, че все по-трудно става взимането на едно подобно решение. Защото успеха във Формула 1, предвид нейната гигантска популярност с десетки пъти по-популярна Формула 1 от Формула Е и каквато и да е друга автомобилна серия, се твърди, че едно евентуално напускане на Формула 1 не би било полезно. Още повече, че участието във Формула 1 в следващите години ще бъде доста по-евтино. Защото, каквото и да си говорим, бюджетен таван ще има, как точно ще бъде контролиран и така нататък. Това са други теми. Голяма част от отборите желаят също така да получават оборудване от Мерцедес, което гарантира, че част от производството, примерно на задвижващи системи, ще бъде платено. Да, на едни фиксирани от Фиат цени, които съвсем не са чак толкова високи, говорим за 15 милиона евро за 2 или 3 агрегата на автомобил, каквито би трябвало да бъдат в крайна сметка цените през следващия период, поне за това се говори в момента, дали точно това ще бъдат стойностите, предстои да видим, но все пак тези пари, тъй или иначе, ще се връщат към отбора, към производството на задвижващи системи, а то няма да се развива така интензивно, както това се случваше до сега. Защото правилата за задвижващите системи, поне според това, което има като уговорки в момента, няма да се променят поне до 2025 година. След това вече започва един следващ период, в който може би ще има някакви промени, но т.е. големия разход по развитие, по промяна на конкретните компоненти в задвижващата система, така или иначе няма да се прави. Не, че няма да се правят изследвания, не, че няма да се търси начин още и още и още да се подобри работата на задвижващата система. В крайна сметка те виждат, че в момента са стъпка зад Ферари, дори и да има каквито и да е други условности. Затова в крайна сметка те нямат това предимство, което имаха 2014-2016 година. Тоест имат поле за развитие в тази област, но колкото и да струва развитието в задвижващите системи, не са онези 300-400 милиона, които трябваше да бъдат
изразходвани, да бъдат много добре използвани, за да се получи задвижващата система, която им донесе толкова добри резултати. Така че, да, има много фактори, които така са в състояние да повлияят за едно бъдещо решение да се изтегли отбор от Формула 1 и да се пренасочи към Формула 1, но според мен е малко прибързана подобна оценка. Още повече, че никой в крайна сметка не е абсолютно сигурен, че точно това, което в момента политически се промотира като развитие на автомобилната индустрия, ще бъде пътя, по който тя ще върви. В крайна сметка, онова, което Формула 1 не успява достатъчно добре да прокламира, е ефективността, която постига в последните години на работата на двигателите с вътрешно горене, на трансфера на енергии вътре в задвижващите системи. Това са наистина уникални постижения в цялата история на автомобилостроенето, откакто изобщо автомобили се произвеждат. И тези неща в определен момент, в много близко бъдеще, защото истината е, че мисля, че по този въпрос ще бъде направен един специален материал за следващ брой на нашето списание. Истината е, че развитието на индустрията е много интересно и не е абсолютно праволинейно само в една единствена посока, защото първо създаването на ток съвсем не е при всички случаи най-екологичния начин за използване на природните ресурси, създаването на литий-ионните батерии е съвсем друга тема, тяхното съхранение, какво се случва с тях след като бъдат използвани в автомобилите. Това са теми, които те първа също ще набират скорост. Така че, мисля си, че Мерцедес биха могли да обмислят евентуално пренасочване на някакви ресурси по-големи към Формула Е, за да постигнат и там същия успех. Т.е. да демонстрират, че те са абсолютният лидер в технологиите и в двигателите с вътрешно горене, и в хибридните технологии, които се използват в Формула 1, и в чисто електрическите автомобили, каквито се използват в Формула Е. И по-скоро смятам, че част от ресурса, който в момента или иначе те използват, предвид изключително доброто развитие на компанията като цяло, защото те отново се върнаха като абсолютен лидер при премиум автомобилите в световен мащаб, нещо, което бяха загубили за известен период от време. В крайна сметка, постепенно си върнаха позициите, имат огромен ресурс и просто ще го преразпределят, но това съвсем не значи непременно, че ще трябва да се изтеглят от Формула 1, за да отидат в Формула Е. Понеже има наистина доста коментари по този въпрос, спрях малко по-дълго на тази тема. Благодаря ви за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.